if you don't, you got to do it. Ręcznie nasze koncerty. Zabawi pod historię do podłonę było zbęd. Cause I
неща. Километри на трубо, и на епилея по широки на сега. Господа, уважаеми приятели, които ни гледате в момента по интернет, това е нашия концерт, който е по случай 2 години от отварянето на най-новия, най-красивия, най-прекрасния блуз бар в София, България, на планетата и Вселената. Най-прекрасното място, Patches Blues Bar. Раздуваме днес, защото 2 години отлетяха като един миг. Но все още клубът не работи и затова седим на затворени врати. Но не издържаме вече 2-3 месеца. Колко време, момчета? 2 месеца и половина сме свирили и затова решихме да направим този концерт. Хипарски време! Която на Сиви Нью-Йорк. Дали помним тези парчета? Айде, момчета!
музиканти, битници, поети. Има идея на свобода. Come on.
заведеме на шоу. Ще бъде пред теб.
Коледа. Великден след Великден и епидемия след епидемия и така век след век. Сега вие ни изкарвате на бис и ние продължаваме на бис. Преди 3 часа песни, не повтарям. Влака от Подуенската гара е композиран на 6-ти западен коловоз. Моля всички пътници да вземат местата си. Влака. Thank you.
Дами и господа, сега момента да представя доктор Ди Пазарджи. Thank you.
каже. Бяхте с нас. Ние сме подуване Blues Band за винаги. Благодаря, че ни подкрепихте и си купихте билети за този концерт. Наскоро да се видим на живо и да изпеем Нека бъде светлина. Довиждане. Лека вечер. Надявам се, че ви е приятно. Как заповядайте?